Доктор Севдалина Стойкова е правнучка на един от шуменските опълченци, чието име е сред увековечените на новите паметни плочи пред храм Свето Възнесение Господне, открити официално на връх 3 март. Семейството й пази снимки на опълченеца, участвал активно в няколко от паметните сражения по време на освободителната война. Тази участвал в боевете на Шипка в Офлани. Завърнал се е жив от тази славна битка. С доста ордени, бил е ефрейтор, след това е участвал в сръбско-българската война и имаме една снимка, която не е останала родова снимка, където са се събирали на 25 годишната от 1878 година. Били са поканени всички живи останали опълченци на откриването на паметника на Шипка и той е присъствал там. Това е една родовано и национална памет. Защо днес сте тук на откриването на новите плочи? Защото трябва да пазим нашата история. Това е поклон пред всички, които са се били за свободата на България. На новите паметни плочи са изписани имената на общо 119 шуменски опълченци. Плочите са изработени от гранит с финансовата подкрепа на община Шумен. Предстои и облагородяване на пространството около тях.